Дами и господа, Ford Focus този път. поредния клип Ford Focus, регистрационен номер СО, няма да му казваме номера. Не, аз не го и знам. Показваме шофьора Тодор Андреев. Кара се Пимски. Снимаме Снимай километража. Важното е, че Бензиномера, горивомера ще изчупи стрелката. Така. Тук показваме, че бичи сета на Илия Андреев от телефона. Показваме Илия Андреев, снимаме отзад на задната седалка. Ето сега и оператора да се снима и той малко. Нали? Тук в момента ни изрязва една инсигния от лявата страна. Направо ни отрязва като стоите клиент. Да. Показваме компютъра, дали ще се види, ще се види. 3,4 литра моментен разход е това, нали? 2,9, 3,1. Я прецъка и другите. Средно. За предните 1000 км са среден 7,5, да. Имаме бензин за толкова километри. Имаме бензин за 5-6-5 км. 21 градуса по Целзий външна температура, не е жега. Сега да си го кажем, понеже на точното баща му не е оправил климатика. Да, и в момента нямаме климатик, обаче въобще не ни дреме. Както виждате, возиме се надигнати джамове, ето показваме. Да. Но това не е за да си мислят матките студентски град, че имаме климатик, а просто защото не е достатъчно топло навънка и не ни трябва. Сега ще изрежем един тир. Обаче това как лъже за дистанцията, майка модела. Тук през камерата изглежда, че си много по-далече всъщност. Да, всъщност си много близко. Аз всъщност си много близко. Я да видя, да карам през телефона. Карай си ти. Аз снимай да видя да има карам през телефона. Ето, я ще си го държа. Сега гледам в телефона. Да, добре, сега ще взема и завоя. Имаш малък геле на камерата. Да, има, виж, излизам от път. Захапа тя. Обаче толкова знаеш, въобще не се вижда на телефона. Ще го отвера живота. Да, по тонинг филмчетата вече снимахме как летим с 300. Както се казва. Приближаваме култовото място Ихтиман, докъдето традиционно разхождаме колите. Между другото, ланчета не сме разхождали до Ихтиман. Да. Нещо, ние сме разхождали до Враца, не ходихме ли с ланчета? Не, ходихме до Своге с джипа. Пати сравнение. Октавията, жално. Не ходихме с ланчета до Ихтиман, сега ходихме до Своге с джипа. И това е едното... Не, с ланчета не знам докъде сме ходили, обаче не сме приели клип с нея. С Фокуса не сме. А Фокуса сме го развождали до Ихтиман в мъглата. И на другия ходихме с джип. Да. Аз там го бях взел. Че даже с джипа идва и Камелия. Не, идва Камелия. С джипа, когато бяхме, дойде и Камелия. Не, идва. Как ще е? Аре, моля се. Нали беше на задната седалка? Чикина. Ще не помня. Как те? Това е... Не е зелена връвчица. Снимаме ароматизатора Фреон, не, как се казва? Ареон ванилия с зелена връвчица. Той е станал толкова гъст, че... Това е ония, който още преди, нали да, така? Той е на 100 години. То въобще има ли нещо? В смисъл? Има, ама виж, че трябва да обърне да напои капачката. Shake it, да. Да, мирише. Екстра. Така. Тук снимаме Ихтиман. Обаче глеко е зелено и готино. Много поздрави на бубето от Ихтиман. Тук не сецаме, защото нямаме газ. То ще е крайно време да сложиш газ. Да мога да сеца? Гъщица, да. Ама да сложиш моноинжекция. Да пълнеш, да, задължително. За 650 лева. Да, 650 са много. 302 употреба логато. Ако има как да. Усилваме на елийката сета.
Сега да си го кажем, тръгнали сме към Хисаря. Да налееме вода. Дай, дай вода да пия. Дали така? Ти дам вода. Не, там примерно ще. Добре, Арестия сме снимали. Ето и оператор отново да се заснеме. И край.